Водещи новини! Тук е Вероника Хил от коридора с павилионите. Бижуто на нашия отворен мол, който беше ограбен от невидим извършител. И не е призрак. Проверихме. Ти призрак ли си? О, казва не. Първият удар беше по павилионът за електроника. Обърнах се за момент и веднага видях, че някой е взел телевизора. Случи се около 2 часа вчера и онзи ден също. Усетих силен вятър около 2 часа и изведнъж дизайнерските ми очила изчезнаха. Единственият обир, който видях е 2 наденички на цената на една на моя щанд. Благодаря за безплатната реклама. Трябваше да го изрежем. Някой ще може ли да спре злодея, който го няма? Да направим почивка. Крадец, който никой не вижда. Може би умее да става невидим? Или е с костюм, който пречупва светлината? Или малки феи, които изглеждат сладки, но са гадняри. Гадни феи. Или нещо друго. Вижте. Какво е това? Мръдни се, да видя. О, еха, каквото и да е това, се движи много бързо. Почти незабележимо бързо. Почти. Само да оправя това... ето. Това Кримсън Хейст ли е? Да, това е новия бърз злодей, който избяга от теб миналия месец. Тя не успя да избяга, т.е. успя, но бяхме много близо, бях много изморена, слънцето ми светеше в очите и не бях с подходящи обувки. Аз бях изял голямо бурито. Хейст се движи толкова бързо, че ние видяхме като мина пред нас. Сигурна съм, че с хамстер ще я хванем. Днес не си ял бурито, нали? Не, не съм. Проблемът е, че нямаме доказателство, никой не я видял да взима нищо. Последните 2 седмици минава през едни и същи места. Ще нагласи камерата на забавен кадър, ще я хванем в крачка и ще довършим рекламата на Хироми. Това е Хейст Рангорчук Триумф. Няма такова нещо. Рангорчук! Много е мазена! Край! Нов дубъл с горчицата. Страхотно! За малко да повярвам, че си горчица. Изненадващо! Не го чувам за пръв път! Радвам се, че решихме да снимаме в коридора с павилионите. Светлината много допринася за качеството на видеото. И сме на пътя на Кримсън Хейст. Кетчуп, да обсъдим мотивацията ти. Каква е драматичната ти история? Че съм видяла как всички мои близки са били натъпкани в бутилка. Да, ето я! Хайде, хамстер! Обича бомбони повече от мен. Ало, доставка Хейсти. Свършили са ми дъвчащите бомбони. Ще приемете ли баклава и фъстъчен десерт? Добре, супер, защото това ще открадна. Бомбоните ви идват към вас с невероятно висока скорост. Гарантирано лично от Хейсти. И край. С пълно признание. Хамстер, имаме доказателство. Мога да взема каквото искам и никой не може да ме спре. Включително и мудните хамстери, Гретел. Не сме мудни! Точно обратното е! Ай, току-що те снимахме! О, супер! Ще има какво да гледате, докато ме гоните! Отново! О, не! Миналия път беше случайно! Кажи за буритото! Щях да стигна до там! Извиненията са скучни! Ще направя това, което мога! Да крада и да бягам! Хванете ме, ако можете! Но вие не можете! Тръгвам! О, сега вече е лично! Ще й покажем кой е по-бърз! Хайде! Няма да ме спреш, не можеш хода ми да спънеш, знай, аз много бързам. Аз много бързам. С пълна гасна скорост, здраво по-добре се дръж. Аз много бързам. Може ли да пия малко вода? А, разбира се. Много благодаря. Ти знаеш, че го бързам. Надежда имаш, че ще е спрах. Финал е издам, аз те поведя. Щото знаеш, че го бързам. Ти знаеш, че го бързам. Е, беше забавно, но включвам турборежима.